Локомотив Пловдив победи Славия. Новча купел с 2-0 в последния шампионатен двубой. Ванчо Траянов, Бирсент Карагерен и Александър Якимов не са в стартовия състав. Първите двама дори отсъстват и от групата на домакините. И двамата флангови футболисти в халфовата линия на Локомотив имат доста офанзивни функции. Центриране в наказателното поле. Възможност за Мартин Камбуров. Страхотен шанс още в самото начало на двубоя. И 40 секунди не бяха изминали. Подава наляво, където е Дани Кики. Центриране на Дани Кики. Доста опасно бе то. И тук Роман Инес можеше да се отбележи автогол, ако не бе добрата намеса на Адам Стаковяк. Прати топката Дани Кики в наказателното поле. О, каква изява там токуна гол линията. И възможност пред Янко Сандански. Центриране на Сандански. Благой Наков, претенции за игра с ръка. Не са уважени обаче те, а Благой Наков прати топката над вратата. Този сезон. Дори напротив, доста колебливо е представянето на канарчетата, особено при визити през сън. Центриране в наказателното поле. Камбуров отново бе близо до това да отправи финалното докосване. Локомотив доста обновен в сравнение с миналия сезон е Локомотив. Това се дължеше на доста сериозните финансови проблеми, които тимът изпитва. Шанс за Йордан. Не, това бе Горан Галешич. Йордан Христов му асистира. Победителят ще бъде определен в два мача на разменено гостуване. При равенство в общия резултат напред продължава тимът, който е отбелязал повече голове на чужд терен. От 15 минути, при необходимост се изпълняват дуспи. При това повторение много добре се вижда, че Мартин Камбуров бе повален. Имаше контакт между него и Йордан Христов, струва ми се. Края на първото полувреме поне. И стрел на Камбуров. О, какво попадение! 1-0 за Локомотив Пловдив. Отново в прегръдките на съотборниците си ще бъде Мартин Камбуров. Негов шести гол през настоящата кампания вече в всички турнири. Пето попадение в последните 4 мача, които играе. Е, това е човекът в топ форма. И въпреки, че от Ботев имат претенции относно редовността на този фаул, Мартин Камбуров не пропусна да провокира противниковата агитка. Но това, което направи на терена, беше изумително, фантастично изпълнение на Мартин Камбуров. Резултатът е открит. Локомотив Пловдив вече има аванс в 43-та минута. Много трудно, по по-добър начин може да бъде изпълнен пряк свободен удар от подобна дистанция. Опита всичко Адам Стаховяк, не успя обаче да стигне до топката с този гол. Гол, който ще направи второто полувреме, дори още по-интересно. Не че сега страста и битка. Допълнителното време вече тече. Точно така, той е. Лъчезар Балтанов. Подаване в наказателното поле. О, какъв изстрел на Божидар Васев. Прекрасно изпълнение на Божидар Васев. Още по-добра реакция обаче на Йордан Господинов. Камбуров. Якимов. Не е напуснала топката. Пределите на терена. Чудесно подаване на Маламов към Бранимир Костадинов. Изстрел на Бранимир Костадинов. Защо не навлезе още малко в наказателното поле? Йордан Христов. Балтанов към Божидар Васев. Много хубаво центриране на Божидар Васев. Претенции от страна на гостите за нарушение срещу Цветелин Чумчуков. Странство. Сега ще видим. Трудно ми е да преценя наистина. Може би от тук. Не. Факт е обаче и че когато Цветелин Чумчуков падна, той не бе задържан. Сега обаче това има малко значение, защото резултатът е изравнен. Александър Колев. Чудесно бе центрирането. Какъв завършващ удар само на Александър Колев. До него бе Чунчуков. Той не игра с топката.